Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Аида Марковска. Благодаря ви, че сте с нас, с мен и с колегите от Българска асоциация по родова терапия. Ние днес ще ви разкажем истории от кабинетите ни, от тези тайни места, където никой освен нас не чува нищо, а само вие присъствате като наши довереници. Искаме да ви разкажем истории, които сме чували и продължаваме да чуваме. Изумителни, възхитителни, прекрасни, но и малко страшни, малко тъжни. Това са историите на българския род. Това са историите на вашите родове и на нашите семейства. Всъщност всички ние, заедно с вас, продължаваме да бъдем действащи лица в нашите родови системи. И от нас зависи да продължим напред в добро и в здраве. Като председател на Българската асоциация по родова терапия съм възхитена да ви посрещна във втория форум на българското родово знание. Нашата школа продължава да държи автентичността на българското родово знание, да открива и пресъздава родовите закони, да знае и да търси още повече знания в областта на разбирането на българското семейство. Пред нас са великолепни времена, които децата от алфа поколението ще станат големи, ще бъдат родоначалници на нов тип и нов вид родове. Пред нас предстоят много интересни години, които зная, че ще прекараме заедно с вас в едно търсене на доброто на българския дух. Вие мислите, че ние, родовите терапевти, се ровим само в миналото. Да, ние обичаме миналото, обичаме историята и наистина търсим там своите устои, но ние сме с поглед в бъдещето. Ние продължаваме да гледаме напред, защото нашите деца, вашите деца, нашите общи деца, нашите българчета и всички деца по света са много важни за нас като продължители на българската родова традиция. Вярвам, че в този ден на форума вие ще получите не само знания, ще бъде не само интересно, но ще отключим във вас дълбоките ключове на рода, които ще ви поведат по една много красива пътечка, да разучите миналото на своя род, но и да погледнете напред в бъдещето. Останете с нас, обещаваме да бъде незабравим. Животът винаги е в главна роля и винаги ще тържествува, въпреки болката. Приветствам всички, които и днес са на форума, защото съм сигурна, че имате своите причини да сте тук. Някои от вас вече са по пътя на родовите терапевти, други са по пътя на това да направят своите осъзнавания в рода си, а трети тепърва ще се потопят в приказката, наречена родова терапия. Здравейте! Казвам се Катя Захариева, родов терапевт от Школата за родова терапия и член на Българската асоциация по родова терапия. Казвам се Грети Чаушева и съм родов терапевт и член на БАРТ. Аз съм Анета Яначкова и съм родов терапевт от Школата на Аида Марковска за другата на родонавтите, випуск 5. Аз съм Албена Попова, родов терапевт от Школата на Аида Марковска за друга на родонавтите. Маргаритка Благоева, родов терапевт от Школата на Аида Марковска. Казвам се Антония Тенева, аз съм лекар по образование. Казвам се Цветомира Песарова и съм родов терапевт от Школата на Аида Марковска за другата на родонавтите. Казвам се Маруся Пашкова и съм член на Българска асоциация по родова терапия. Завърших Школата на Аида Марковска през 2021 година и от тогава до този момент не съм съжалила нито за миг, че съм предприела това пътуване. Аз съм Мели Райнова, родов терапевт от Школата за другата на родонавтите на Аида Марковска. Здравейте, казвам се Полина Стефанова. Част съм от общността от родови терапевти, обучавани от Аида Марковска. Аз съм Елина Борисова, психолог и родов терапевт от Школата на Аида Марковска. Казвам се Румяна Григорова и съм родов терапевт от Школата на Аида Марковска. Член съм и на Българската асоциация по родова терапия. Корени, пръст, тишина, дом, двор, асма, прак, сестрито, дърво, снимки с пожълтели краища. Имена, съдби, шепот зад гърба, баба, дядо, война, глад, любов, вина и зов, майка, баща, поглед, очакване,
невидимо обещание. Деца, съдба, повтарящ се кръг. Същите думи, същия дълг. Омая раздяла сълзи през нощта. Въпроси без отговор. Вина и тъга. Поглед назад, корени сила. Път осветен, прошка сълзи. Минало, род жива нишка. Днес избор, твоят път. Избрах да съм родов терапевт, защото искам да бъда полезна за хората чрез родовото знание, което Аида Марковска успя да ни предаде. Това е знание, което те докосва, което те вдъхновява и те кара да продължиш да го споделяш с другите. Какво е родова терапия? Това е метод за откриване и терапевтиране на родови травми, предавани през поколенията. Как родовата терапия може да ни помогне? Чрез откриване травматичността в рода, която е достигнала до нас, и нейното терапевтиране чрез българската обредна традиция. А какво е Барт за мен? Барт е общност от съмишленици, които са отдадени да помагат и терапевтират родовете на България. За мен родовата терапия е празник на живота. Родовата терапия ми даде много в личен план и в професионален план. Родовата терапия е метод, чрез който да намеря отговор на житейски проблеми или болест, за които не съм успяла да открия решение по друг начин. Тя е терапевтичен метод, който ми помага да осъзная невидимата нишка, която ме свързва с моя род. Тя е път към корените ми. Там, където да усетя принадлежността, за която душата ми копнее. Ние, родовите терапевти, имаме целта да подпомогнем все повече хора да осъзнаят своите родови модели и да видят как те влияят върху личния им живот, върху изборите, които правят и върху взаимоотношенията им. Ние имаме задачата да популяризираме родовата терапия като мощен метод, чрез който можем да се справим с емоционалните проблеми и с родовите травми. Нашата визия е все повече хора да осъзнаят своето място в своя род, да видят и да открият своята родова история и когато се свържат с нея, това да им помогне да имат едно по-добро емоционално здраве, благополучие и вътрешна свобода. Мотото на Българска асоциация по родова терапия е: миналото не може да бъде променено, но може да бъде излекувано. Всички ние можем да оставим едно по-добро бъдеще за децата си. Родът ни е жизнено важният пълноводен извор, от който се нуждаем, за да случваме живота си. Да тече сила, здраве, любов, енергия в него. Да има и за нашите деца и внуци. Понякога този извор може да бъде затлачен от паднали дървета, например. И родовата терапия е онзи фин, щадящ, красив метод, чрез който можем да отприщим отново силата и енергията в родовото си поле и в живота ни. Да намерим отговорите на всички въпроси, които ни интересуват. Да разберем защо на мен ми се случва това. Ще се изненадаш, че родовата терапия може да бъде мощен метод за себепознание. Кога може да ти бъде полезен? Тогава, когато имаш въпроси от типа на: къде е моето място? Защо ученето нещо не върви? С какво да се занимавам, за да бъда успешен и удовлетворен? Всичко направих, защо не успявам? Или просто когато не идват любовта, децата, парите. Вярвам, че за да достигнеш върхове, ти трябват здрави корени. Преди няколко години се срещнах с едно знание, знанието за родовата терапия, благодарение на Аида Марковска. От няколко години съм сертифициран родов терапевт и намерих много отговори на своите въпроси. Осъзнах, че родовата терапия действа логично, много силно и в дълбочина. Размества пластовете, пренарежда, осветява тъмните кътчета в нашето подсъзнание и лекува с мъдростта на българската обредност. Родовата терапия е приказка за нашия род. Чрез това, което се случва или не се случва в нашия живот, професиите, които упражняваме, имената, които имаме, болестите, които преживяваме.
Те разказват историята на рода ни. Родовата терапия е за теб, защото родът е твоят извор на сила. Защото не всичко започва от теб, а силата от рода идва като поток. На здравето и на изобилието, на харизмата и късметът, както на любовта, знанието и творчеството. И ако усещаш, че тези потоци са слаби или дори прекъснати, то родовата терапия е решение за теб. Родовата терапия е метод, чрез който много бързо и лесно можеш да намериш отговори на въпроси, които сте притеснявали цял живот. Заедно с твоя родов терапевт може да разкажете приказката на твоя род и да разбереш, че страхът ти, от който е с теб още от твоето детство, да не загубиш майка си, да не отиде тя някъде, ти да не останеш сам самичък, може би не е твой страх. Може би това е страха на твоя прадядо, който е останал без майка, още когато е бил мъничко бебе на няколко месеца. Ето това прави родовата терапия. Много бързо разбира какъв е корена на нашите болки. Много бързо може да каже защо винаги, когато ти се случи проблем, когато трябва да започнеш от нулата или се чувстваш безизходица, намираш сили да се изправиш и да продължиш, защото твоя прадядо е бил бежанец, избягал е веднъж от турска част, която не е била освободена, избягал е в свободна България, построил е къща, наложил се да премести, построил е втора, после трета и така. Всъщност в тебе има силата да намираш начин да продължиш. Какво е родовата терапия? Процес на доближаване и изследване на рода. Какво откриваме чрез нея? Модели, които неосъзнато повтаряме и ни пречат в живота. Чрез нея ги осъзнаваме, приемаме и преработваме. Тя също така ни помага да достигнем и до нашите дарби, които да започнем да реализираме, ако до момента не сме. Тя ни помага да почерпим от родовите сили, които да продължат да ни бъдат в помощ и услуга, когато се нуждаем от тях. Като родов терапевт се стремя да насоча моите довереници към корените, към онази тънка нишка, която свързва минало, настояще и бъдеще. В работата си използвам водени визии, благодарение на които се получава много по-дълбоко проникване назад в годините, в емоционалните преживявания, в тегобите и в радостите на тези, които са били преди нас. Работя съвместно и с арт-терапевти. Благодарение на тази работа, доверениците ми чрез творчество успяват да достигнат до отговори и до разрешаване на такива задачи, които не са успяли по друг начин да възприемат и да осъзнаят и да могат да трансформират в живота си. Като детско-юношески психолог, дълго време разглеждах човешкото развитие от раждането през ранното детство и нататък. И честно казано, периода преди това не представляваше обект на моите изследвания, докато не се натрупаха въпроси, на които психологията не даваше задоволителен отговор. И така трябваше да продължа по-далеч. Отвъд личната история на отделния човек, та чак до родовата терапия по метода на Аида Марковска. И това е кратката версия на моя път, който започва от професионален интерес, минава през търсенето на изход от трудна житейска ситуация и продължава през отдадеността на родовото знание и терапия. Бих искала да ви кажа, че за мен тази общност означава много, тъй като тук намирам съмишленици, жени, с които мога да обсъждам различни казуси. Винаги намирам подкрепа в дамите от Барт и господата, разбира се, които се надяваме да стават все повече. Чувствам се подкрепена и щастлива, че мога да го разговарям за теми, които ме вълнуват. Научавам много като един прохождащ родов терапевт и съм щастлива, че съм част от тази асоциация. Силата е в нас, мили хора. Носим я в кръвта си. В нашите ръце е настоящето и бъдещето. А миналото? Миналото трябва да помним, за да не се повтаря. И ние, родовите терапевти, знаем това отлично. Затова повеждаме нашите довереници по онази невидима нишка,
която ни отвежда до корена на техните емоции, незгоди и страхове. Осветяваме случилото се и го прегръщаме. Смисъл за утрешния ден и мъдрост, завещана ни от предците, сътворяваме по-светло бъдеще за нас, за нашите деца и внуци. Път винаги има. И щом гледате това видео, вие вече сте стъпили на него.